мен е... Людмил Митков Димитров. Представи се. Людмил Митков Димитров, треньор по бокс, за трафик на дрога. И? Сега? За което много съжалявам, но... Колко време? И до тук, кажи речи, 3 години и половина. Още колко време? Още малко. Надявам се септември да ме пуснат. Чух треньор по бокс, значи за тебе това е всичко. Да, това е моят живот. Като си на ринга, как се чувстваш? Като на ринга се чувствам, че съм си вкъщи и разпускам. И момчетата много ме слушат. Как беше мача? Матчът беше малко труден, защото подцених може би противника. Никой не трябва да подценяваме никой. Не трябва да подценяваме никой, на обица пак на шото, но все пак да не забравим, че съм на 49 години. Не си личи? И днес имам рожден ден. Честит рожден ден, да си жив и здрав! Всичко най-хубаво ти пожелавам, честит рожден. Нямам торта, нищо. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear bro! Happy birthday to you! Браво, браво! Честит рожден ден! Днес има рожден ден! Ей, бегите, дистанция! Дистанция, дръж, дистанция! Дистанция! Е сега, късо, е сега! Е сега! Отиди да почуеш честито. Жив и здрав. Трябва да бързаш. Трябва да подценяваш. Жив и здрав. Айде. Ти беше тук преди, на последната гала се срещнахме. Вече ли си тук? Значи по-точно 3 години съм бил тук подред. 3 години подред, да. 3 години подред и 3 години подред играем бокс, показвам на хората как се играе бокс и така. След 3 години вече си навънка. Да, вече съм навънка. Как се промени живота? Живота ми се промени позитивно и нагоре, и на, както казал Кобрат Полев, само нагоре и напред. Така, треньор съм в Свиленград. Браво. Имам боксов клуб Армата. Отделно работя в една дискотека като охрана. Браво. Много съм доволен, работата върви и имам хубави деца, които обучавам на бокс. Имам към 40 човека в групата, така че мисля, че съм добре. А днеска си тук, за да помагаш за... Днеска съм на боксовия турнир, като четвърто участие и като организатор, и като леко като участник. Така че бокса за мен е... На първо място искам да кажа на всички, че боксът е дисциплина. Боксът е най-важното нещо в света. Просто агресията отпада при него. Трябва да сме малко помни, да мислим и когато играем бокс, да не се ядосаме на противника, че противника не ударил. Не? И оттам се изгражда един характер. Кой те ръце си играе? Машка е машина. Вашите? Много ни е драго. В световен план това са основните методи за сваляне на агресията и борба против наркотиците чрез спорт. Това е колкото и да е кратко и просто, това е самата истина и затова се използва и тук в затворите. Те имат възможност, имат и времето да тренират. Дори мога да дам пример с боксер, на който кариера, световно известен боксер, Бърнард Хопкинс, на който кариерата му тръгва от затвора. Той има една загуба извън затвора, влиза в затвора, след това няма нито една загуба до 50-та си годишна.
Кали голи. Е тук. Успех, брат. Ето е спортсменство. Дай му майка! Пепе, кани ги либат, ма. Айде, Сашко. Вижи, мати. Ето бъде. Дай, Пепе, дай. Айде, късе са. Пали, ти чак, Пепе, ти чака, пали. Дига кръчка горе. Дай ляв десен. Дига кръчка, браво. Ляв десен. А къде ти се чо, Пепе? Ай, сега развижих. Ти ще се биеш ли, брат? Ще се биеш ли? Ще се бия, обаче с мои приятели не мога да играя и ще правя само един рут. Кажи за какво си тук? За убийство съм. За убийство? Да. Ще излиеш ли или не си? Още 2 години имам. Значи си от дълго време. Дълго време, да, 8 години съм вътре. Работя, да, работя. Навънка страх ли те са излезен, що Няма дълго такива, време мина? да. Трябва да се адаптираш с. Да. Ти си корав, ти ще се адаптираш. Кое бе? Корав си, викам. Да, ще се пазя, ама ще се пазя, проблеми няма. Само ще спортуваме, батко. Само спортуване, живота е спорт. Нали? Живота е спорт. Айде, успех! Успех! Играйте честно, вървете честно по пътя към вашата промяна. Тата, свали дясно ги брадата и служи. Ще виж долу смело пуши. Стегнеш и Велигло. Ще стегнеш и ще удари един шамар. Стегни се малко. 2 месеца си работа, получиш обикновеността. Разбрали ме? Настрой се. За бой. Няма какво да такова на узморен. Какво ти говориш ти, бе? Ти лигло ли си, бе? Запукай го. Дише. Не се. Добре си. Топ си. Топ си. Топ. От кой е тази кръв, бе? От мене, бе? Аз не кърве така.
Една минута! Дигай ръцете! Дигай ръцете!